Здравейте, в това видео искам да ви дам идеи за тематични късмети за вашата новогодишна баница, които може да добавите към баницата, която ще приготвите. Имам цяло видео, в което ви показвам как може да приготвите празнична баница и не само. Много сочна и пухкава. Вижте видеото в описанието или в канала ми. А сега да се отправим към различните тематични късмети. Тази година любовта ще стопли дома ти и ще направи по-щастлив от всякога. Хармония и разбирателство ще целят в семейството ти през цялата година. Нов човек ще влезе в живота ти и ще го направи по-светъл. Семейните моменти ще са най-голямото ти богатство от тази година. Любовта ще бъде твоята сила и опора във всеки ден от новата година. Крепко здраве ще те съпътства и ще ти дава енергия за всичко. Силата ти ще расте. Време е да постигнеш всичко замислено. Тялото ти ще бъде в отлична форма през цялата година. Здрава мисъл и здрав дух ще те водят към успеха. Ще намериш баланс и спокойствие, които ще укрепят здравето ти. Повишение или нова възможност по пътя нагоре. Бъди смел. Проект, който започваш скоро, ще ти донесе голям успех. Тази година ще блеснеш с таланта си. Време е да те видят. Професионалният ти път ще стане по-ясен и успешен. Ново начало в кариерата ще промени живота ти към по-добро. Парите ще идват по-лесно и на време. Управлявай ги разумно. Неочакван финансов шанс ще те изненада приятно. Тази година ще сложиш стабилни основи за по-сигурно бъдеще. Всяка твоя инвестиция ще носи печалба. Спестяванията ти ще раснат по-бързо, отколкото очакваш. Голям късмет ще те следва цялата година. Щастливи случайности ще озарят деня ти. Подаръци, радост и добри новини ще те намерят често. Ще избегнеш трудности и ще спечелиш нещо ново. Късметът ще ти отвори врати към нови възможности. Очакват те пътуване, което ще помниш цял живот. Ще посетиш място, за което отдавна мечтаеш. Нови приключения ще внесат свежест и усмивки в живота ти. Пътуване с любим човек ще укрепи връзката ти. Светът ще ти се отвори с нови дестинации и емоции. Хоби ще ти донесе огромно удоволствие. Тази година ще научиш умения, които ще променят живота ти. Вдъхновението ще те преследва. Използвай го смело. Ще преодолееш страх и ще станеш по-силен човек. Творчески идеи ще идват при теб в най-подходящия момент. Домът ти ще стане още по-уютен и светъл. Ще направиш промяна вкъщи, която ще те радва всеки ден. Спокойствието в дома ти ще бъде твоето най-голямо богатство. Очаквате нов дом или нова важна стъпка към него. Ще намериш идеалното място за почивка и уют. Нов приятел ще влезе в живота ти и ще остане завинаги. Стари приятелства ще се възродят по най-красивият начин. Среща ще промени перспективата ти и ще те мотивира. Обкръжението ти ще бъде пълно с добри и верни хора. Ще имаш много весели моменти с стари и нови приятели. Ще откриеш вътрешния мир, който отдавна търсиш. Радостта ще присъства във всеки твой ден. Ще намериш хармония, която ще прави всичко по-леко. Щастието ще дойде от най-обикновените малки моменти. Годината ти ще бъде изпълнена с усмивки и светлина.